Zapisnici ima mnogo po sveta. Zapišat na men, na teb i tvoята žena. Че той отново чувства се добре. Налев фирмата много яка е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плаща и така, луди сме сега. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плаща и така, луди сме сега. Само най-главно от DJ Галзар. Той отново чувства се добре. Налев фирмата много яка е. Питат ме приятели добри, как е Алеп у България, разкажи. Той отново чувства се добре. Че нашата фирма много яка е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плаща и така, луди сме сега. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плаща и така, луди сме сега. Мега хит, мега сила, ритъма на сърцето е с DJ Галзар. Юно специално за Нино Ловеш. Зависници има много по света. Завиждат на мен, на теб и твоята жена. Жалев чувства се добре. Че нашата фирма много яка е. Зависници има много по света. Завиждат на моя Налев и твоята жена. Че моя много чувства се добре. Че нашата фирма много яка е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плаща и така, луди сме сега. Кой ще плаща сметката сега? Той е боса тук на вечерта. Яко плаща и така, луди сме сега. Слънчев бряг, Варна, там е купона майна. Слънчев бряг, Варна, там е купона майна.
lično i kategorično za Alep, za Pepo i za sviške Albanci, Bulgari. Legendarno po muzike sa unikalните хитове, само от DJ Газара.